Здравейте, аз съм Ник Шеше, в YouTube съм записан като Николай Божилов и днеска това е третия епизод от третата серия от нашето оцеляване. И как да ви кажа, малко сме се доразвили, в смисъл погледнете. Това е нашата къща. Днеска тук ще довършваме още един ред стълби. Тук... Чакай сега как да кажа. Това къде беше стълбата? Ей тук. Тук сме си направили едно стълбище. Влизаме, тук съм окопал малко. Това не е фермата за шуркин. Между другото, като спрях да записвам предишния епизод, ходих и намерих тикви. После, като ги правях на семена, отидох и се разходих до пустинята. Не знам. Извинявам се и пикахме тук нещо. Това. Поразходих се малко из пустинята и намерих някакво село. Спокойно сега ще отидем там. Трудно се качвам. Какво щяхме да правим? О, да, ще довършваме още един ред стълби. Не като червени стълби, ами един ред стълби. Там е селото точно, ама сега се вижда много добре. Пощавам да така. Тук в честа сме си прибрали, виждате какво? Пясък, рива, гравачка, две гъбки. Но това ще направим супичка, няма. И лягаме да спим. Сега. И разбира се, от пясъка си опекох стъкла и ще направих тези стъклени пътки. Сега отиваме до селото. Пак се извинявам за шумовете. Нямам врата, за да ги спирам. Тук имаше някакви прасета, дето се бяха бъзнали и като ги удрям не функционираха изобщо, те не мърдаха. Още не. Що запеча така, бе? Преди не запечеш, миналите епизоди не запечеш. И от тук изкопах таковата пясък. Ево е там селото. Ако виждате нещо, защото пак е лошо качеството. По принцип имаме една по-хубава камера, но тя не е тук, тя някъде я бях използвал. Не е тук, мисля, че знам къде е. По-нататък ще ги запомня. Тук да видим фермата. Гледах я. Видях нещата в честа и не ги взех нарочно специално заради вас. Така, на кюче злато, 5 сапинги, за хляб, пълни тъпоти. Ето ги семена. Ги тиквените семена. Те селени дали предлагат някакви на работи? Стой. Не бешки. Остават 6 минути. Баща ми да си че, защото той така да е, и той са ще на компютъра ще проверявам.
Моркови. What the fuck? Ей ги е. Аз чудо защо ни няма, те са се бъгнали. Мъка. Морковки и ще си направим ферма за прасета. И ако гласът ми е някакси така дедешки, както да кажа, на 12 съм, може да има и по-големи, които гледат това видео. Между другото, ако ви харесват тези клипове, да разберете, ако ви харесват, защото аз вчера започнах да записвам. И утре ми на 22 август 2013 да уточня, че заминавам на море. Така че няма да снимам 10 дена, защото тук 10 дена ще сме на море. Ще съм на море. Така, да вземем този уик. Тук да оправя селските градини. Много се извинявам. Селяни. Ето, възстановявам всичко. Са картофите и морковите. Те ми трябват. А защо няма диня? Значи, да знаете, често казвам, аз не знам как се намира в Майнкрафт диня. Намира ли се, взима ли се, какво се прави, прави ли се? И заобщо да знам къде се намира тази диня. Но да знаете, картофите и морковите са ги намалили наистина страшно. Дините път най-малко. И това се направя хубава ферма за... Изчакайте малко. Извинявам се, ако прекъсвам. Долу свършиш работата. Така, тук сме. Има нещо с тези печки. Смущаваш ме. Тук има лава, не ми трябва, там има до мен една лава. А дали да го чупа, дали да не го чупа. Айде няма да го чупа. Не ми това. Чакай бе, аз забравих точно нещо да взем, да. Как може да се извинявам? Спрял съм му звука. Това има специално заради вашите... Между другото не забравяйте да се абонирате, защото сега ще свърши клипа. Не забравяйте да се абонирате, да харесвате, да коментирате. Ще се абонирам, ще умре да ме. Брат ми тук нещо говори. Защото записвам с телефон, който е 5 мегапиксела камерата. Ей, пак забравяйте как се мама. Айде, остават така иначе 20 и няколко секунди. 4, 3, 2, 1, 0, 20, толкова, 19 секунди. Аз бях ник на шеф, както ви казах, в YouTube съм записан като Николай Божилов. Нямам Facebook страница, да знам как става. Имам си Facebook, имам си Skype, той е Никсън шеф. И абонирайте се.